Средно училище Свети Климент Охридски в град Аксаково наследява вековна просветна традиция от основаването си през 1886 година. През 2021 училището чества 135 годишен юбилей. В него се обучават ученици от 1 до 12 клас. Училището разполага с 3 съвременни компютърни кабинета, мултимедиен кабинет, 2 физкултурни салона, библиотека с 8500 тома литература, безплатен транспорт за пътуващите ученици, лекарски кабинет и локално парно отопление. Кухнята и столовата осигуряват здравословно хранене на учениците. Дава се възможност на учениците да участват в 2 състава за народни танци, клуб айкидо, клуб по спортни танци, клуб по баскетбол, клуб по радиоелектроника и други. Началото на училищното дело в Аксаково е поставено много скоро след заселването тук на българи и бъженци от източна Тракия. До 1878 година селото е чисто мюсюлманско, 52 турски и 5 татарски къщи и носи турското име Аджемлер. Постепенно селото се побългарява. В родната си Тракия българите имали свои училища, но принудени след Берлинския договор да изоставят селата си, трябвало да изградят отново основите на училищното дело. Пръв започнал да обучава децата някой си дядо Трифон, но не в класни стаи, а в плевници и одаи. Организираното обучение в селото започва през 1886 година, когато 18-годишният учител Никола Кръкманов от Дупница закупува със собствени средства учебници за децата. През 1892 година по инициатива на Димитър Угринов, Димитър Цонев и Манол Манолов, тогавашен кметски наместник, е построена първата училищна сграда, състояща се от една класна стая и една стая за живеене на учителя. През 1895 година тя също е превърната в класна стая. От 1896-97 година в Аджемлер започва учителстването на Димитър Стойков Стаменов, който има особен принос за развитието на учебното дело. Родом от село Хърсово, Горно Джумайско, той бил участник в Кресненското въстание, арестуван и изпратен на заточение в Диарбекир. След това завършил гимназия и педагогическо училище във Враца. Оставил дълбоки следи не само като учител, но и като общественик. Той е един от първите основатели на читалището в Аксаково. Пръв организира самодеен театрален колектив, събира песни, пословици и поговорки. През 1896 година именно Димитър Стаменов започва воденето на главна и летописна книга на училището. Оказало се обаче, че учителят е неудобен на властта, тъй като е привърженик на социалистическите идеи и през 1914 година е уволнен и лишен от учителски права завинаги. Едва през 1920 година местна делегация успява да измоли възстановяването на учителските му права чрез Министерството на народното просвещение и след пенсионирането си Димитър Стаменов дълги години живее в Аксаково и активно участва в културния живот на селото. Водил курс по препариране на птици, а домът му приличал на зоокът. Бил изпълнен с препарирани от него птици и животни. Изминавал пеш разстоянието до Варна, за да участва в хора на учителите. Имал богата библиотека и подарил на Народната библиотека във Варна пълна каруца с книги, предимно класическа литература. В спомените на много поколения аксаковци Димитър Стаменов останал като стария учител – и продължавал да е учител на бившите си ученици и да им помага със съвети. До 1925 година училището в Аксаково е начално. Желаещите да получат по-високо образование всеки ден изминават пеш разстоянието до съседното село Игнатиево, където има прогимназия. През 1926-27 година е открит първи прогимназиален клас, а през 1927-28 втори. Едва 10 години по-късно, през 1936 година, е открит трети прогимназиален клас. Материалната база на училището е крайно бедна, за което говорят препоръките на инспекторите. Да се огради двора, да се поставят чинове, да се предвидят средства за покупка на часовник. Нужна е нова, по-голяма училищна сграда. Създава се фонд постройка на училище. На 1 септември 1932 година учениците манифестират с плакати, на които има лозунг «Искаме училище». Особено голяма роля за построяването на нова училищна сграда има учителят Марин Венков. На Общоселско събрание е избран организационен комитет от 12 души. Изработен е план за училищна сграда. Превратът от 19 май 1934 година забавя построяването на училище.
Едва през 1937 година работите са подновени с доброволния труд на цялото село. Новото училище е построено, помагат дори и децата. Така през 1937 година училището вече е основно с три прогимназиални класа, нова двуетажна сграда с 6 просторни класни стаи. В приземният етаж е училищния салон, който е използван не само за училищни мероприятия, но и при общо селски събрания и вечеринки, най-вече като място за изява на театралната самодейност. Учителите са сред най-активните и най-запалените участници в театралните представления още от времето на стария учител Димитър Стаменов, създал първия театрален колектив през 1890 година. През 30-те години театралните представления са най-любимото културно събитие за всички аксаковци, а училищният салон е тесен да побере всички зрители. Ръководител на самодейната трупа е учителят Васил Вълчев. Постоянни участници в представленията са учителките Олга Владова, Петранка Фешчиева, Иванка Ганчева, Недялка Овчарова и преподавателят по история Йордан Марков. Те успяват да привлекат цялата интелигенция на селото, гимназисти и студенти. Изявяват самородния си талант и много от обикновените не особено образовани селски младежи са спечелени завинаги за театралното дело. Така училището се превръща в огнище на просвета и култура не само за децата, но и за възрастните. То приютява читалищните деятели поради липса на специална читалищна сграда, а учителите са сред първите читалищни дейци. Придобили опит в самодейността, учителите подготвят сценки и пиеси с учениците за училищни тържества, поддържат живи народните обичаи лазаруване, коледуване и други. През 1932 година за първи път е изработен план за извънучилищна дейност на учителите. Друго важно събитие от 30-те години е преименуването на селото от Аджемлер на Аксаково. През 1937 година е открита лятна детска градина, а две години по-късно за първи път, 8 декември, е отбелязан като патронен празник на училището. Особено дълбока диря в памета на аксаковци от този период са оставили учителките Олга Владова и Петранка Фешчиева, колежки, приятелки и съквартирантки. Олга Владова идва в Аксаково около 1925 година и цели 30 години е посветила на децата в селото. Много поколения аксаковци са научени на четмо и писмо от нея в отделенията, както нарича тогава началното училище. Тя е обичана от колегите си и уважавана от родителите на учениците. Петранка Фешчиева е учителка по математика в прогимназията от 1946 до 1954 година е директор на училището. С разрастването на учебното заведение и откриването на прогимназия нараства и броят на учителите. В края на 30-те и началото на 40-те години, освен Олга Владова, Петранка Фешчиева и Марин Венков, в училището работят за по-кратко време или по-дълго Павел Цветков, директор, Недялка Овчарова, Иванка Ганчева, Златка Борилкова, Иван Константинов, Йордан Марков, Станка Манолова, Цънков и съпругата му Кремена, преподавател по география. В продължение на няколко десетилетия като прислужници в училище работят Димитър Александров и бай Георги Добручанеца. Всяка сутрин те удрят камбаната на покрива на училищната сграда, а звънът и приканва децата, че е време да тръгнат на училище. През 50-те години на миналия век, в резултат на големите социални сътресения в България и миграционните процеси, населението на Аксаково започва бързо да расте. Израстват нови квартали. Паралелките в училище се удвояват. В този период учителствата Любен Анастасов, директор Димитринка Златева, Станка Янева, тогава започва преподавателската дейност на младите учителки Минка Дамянова, Златка Михова, Тошка Петрова, Димитър Граматиков, семейство Филипови, Николай Иванов, Дефинка и Ценко Ценкови. Малко по-късно в училището пристигат Йовка и Марин Паеви, Николинка Миланова. Положени са много усилия за обогатяването на училищните кабинети и осигуряването на учебна апаратура, помагала, обзаведена е работилница и физкултурен салон, създадено общежитие за децата от околните села Владиславово, Въглен и Зорница. Осигурени са помещения за спални и занимални за възпитаниците. Построена е допълнителна сграда, сегашните занимални с 4 класни стаи. Въпреки това, класните стаи не достигат за съществуващите 24 паралелки. През 1965 година е взето решение за построяването на модерна училищна сграда, която да задоволи нарасналите училищни потребности.
Строежът на новото училище започва през 1971 година и завършва през лятото на 1973. През септември е открито тържествено и децата влизат в новите класни стаи. Сградата е на 4 етажа с 20 класни стаи, с 2 работилници и физкултурен салон. Въведена е кабинетна система. По това време в училището се обучават около 900 ученици в 35 паралелки от 72 учители. С голяма любов към децата и професията работят началните учители Русева, Куцарова, Терзиева, Йорданка Минчева, Ванчикова, Тодорка Николова, Желева, Мария Христова, Събева, Михалчева, Ямболова, Велчева, Захариева, Коева, Вълчанова, Ирина Иванова. Както навсякъде в България, в училището в Аксаково след 9 септември 1944 година е създадена пионерска организация. Макар и натоварена с идеологическа насоченост, тя ръководи ученическото самоуправление, както и редица полезни инициативи, свързани с патриотичното възпитание, с ангажираността на децата в свободното време, с разнообразни извънкласни дейности. Участието в различни състезания по пионерска линия носи и много награди на децата. Например, званието най-добра дружина. Дружина окръжен първенец. Голяма заслуга за това имат тогавашните дружинни ръководители Тодорка Борисова, Радост Ванчикова и Светла Тързиева. До 15 септември 1981 година училището е основно, след което е обявено за ЕСПО, средно, и през 1984 година завършва първият випуск със средно образование. Учениците от първия випуск получил дипломи за завършено средно образование от Аксаковското училище през учебната 1983-84 година, като 11-класници за първи път се обучават в УПК във Варненски техникуми. По тази програма години наред аксаковските ученици от 11 клас получават свидетелства за владеене на специалностите в хранително-вкусовата промишленост, готварство, сервитьорство, хлебопроизводство, механотехника, електротехника, стенография, машинопис, автотранспорт, дървообработване и други. Нещо повече. Ученици, показали тук високи успехи в овладяването на учебния материал, достойно представят себе си Аксаковската гимназия и във Варненските училища. Доказват, че постиженията им не са били случайни или преувеличени, а обективно оценени, че в училището в Аксаково се получава качествено образование. Благодарение на всеотдайността и професионализма на директори като Живка Илиева, преподавател по химия, Николин Капелова, директор и преподавател по география, Минка Дамянова, заместник директор и преподавател по български език и литература, Паню Минчев, заместник директор и преподавател също по български език, Деско Николов, заместник директор и преподавател по физика и химия, Георги Димов, заместник директор, Атанас Христов, Иванка Христова, Йовка Кеновска, Вълкова, семейство Гавазови, госпожа Благовеста Стефанова, Андонова, Живка Чернева, Катя Минева, Костадин Дичев, Людмила Георгиева, семейство Маразови, Благоев, Керанова, Каралийчева, Бенчева, Сираков. Немалко настоящи учители са възпитаници на Аксаковската гимназия именно от този период и сега са младата смяна в учителския колектив в родното училище. Неизброими са спортните успехи на възпитаниците на училището. Само до юбилейната 1986 година са завоювани 20 златни, 35 сребърни и 43 бронзови медала. Заслугата за това е на преподавателите Тошка Петрова и Тодор Велчев. В последните години аксаковските ученици заемат призови места под ръководството на Георги Георгиев и Юрий Шишков. През 2004 година на областното първенство по баскетбол е завоювано трето място по плуване момчета и момичета отборно, също трето място. По плуване момчета и момичета отборно, също трето място. 2005 година на областно състезание по хандбал, четвърто място момчета. 2006 година хандбал, четвърто място момчета. Волейбол, четвърто място момчета и момичета. На републиканският фестивал по хандбал учениците от 3 и 4 клас заемат съответно първо и второ място. Не е очумяла международната слава на малките художници, чието рисунки са получили признание и много награди в международни конкурси в Финландия, Чехия, Полша, Индия и Япония. Повече от 200 са наградените с дипломи и грамоти и над 100 златни, сребърни и бронзови медали. Сред тях се открояват юбилейния медал 1300 години българска държава. Тези забележителни успехи дължим на неуморния труд на преподавателя по рисуване Никола Коев, вдъхновил децата да изявят таланта си.
Училище Аксаково се включва много активно в движението ТНТМ и през 1974 година е създаден клуб по ТНТМ, който планира, ръководи и провежда дейността си по наука и техника с децата. Засилва се интересът към научно-техническите дисциплини. Нараства броят на извънкласните форми на работа и през 1986 година те са близо 30 вида. Всяка година завършва с уреждането на изложба на техническото творчество на учениците. Много са призовите места, завоювани от децата на общински, окръжни и републикански състезания по линия на ТНТМ. Една от целите на кръжачната работа е да се помогне за обогатяването на материалната база на училището чрез приложните дейности. Огромен принос в това отношение има преподавателят по физика Йордан Тодоров, който над 20 години от живота си е посветил на кабинета по физика, за да го превърне в уникална физична лаборатория. Първо е поправил, обновил и задвижил уреди, наследени от началото на миналия век, а после започва да майстори нови. Броят надхвърля 100 и така за всеки клас, за всяко лабораторно упражнение има подготвен уред, за да се освои по-лесно сложната материя. Не закъсняват и признанието и многобройните награди. Сред тях се открояват почетно отличие на Офитрилски за дългогодишна високопрофесионална трудова дейност от 1996 година и най-високата – лауреат на Международната фондация Свети Свети Кирил и Методий като създател на най-добра училищна среда. За да се срещне с чудото на Аксаково, физика Йордан Тодоров, през 2005 година в града пристигат участниците в 33-та национална конференция по проблемите на обучението по физика. Средно училище Свети Климент Охридски готви за живота децата на Аксаково. Той им дава знание, а знанието е белег за висока духовност и ги подтиква към лично съвършенство.